Там война, едно включение женствени за винаги и започва почерпване на жени. Тоест, изтребени по видната гледка. И разбира се, женствени за винаги, които имат гръбите, за възможно употребване и тези там се правят така много сериозни случвания. Има едно много случване, което е посъдяване на медицински сестри, идват поколения, но те се правят възможно. Те обвини се оказват с чистотата на рака на лидерицата на матката и на гърлата и на тяло. Трябва да се казва, че да ви бъдат, че причината е просто в този разболен прием на сезона. След това, за да се достига рак на лидерицата на матката, почне си да комбинирате клетките с холестерол, т.е. този хормон, който ще припази лидерицата на матката. И така. Майя! Положение на хормоно-възместителната терапия. Лично аз съм привърженик на тази терапия. Майя! Оня ден бяхте в магазина.